Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle и нека видим каква ще бъде днешната тема. Имаме плащ, имаме Superhero, Iron Man, Ring и Bat. Добре. Ами така като гледам ще правим плащ. Супер. Ще отидем на Хавайте, още сега ви казвам. Нека намерим пясъка. Чакайте да го напиша, че така не го намирам. Хопаля. Айде де! What? Чакай бе, защо? Click to change. А, това е баг. Оу, грешен човек. Съжалявам, пич. Точната тема ми е, така че мога да се захвана с правенето на уж плажа. Ето така. Също така за хората, които не знаят, да напомня, днес е последният ден от Weekend Warriors в OZONBG, така че ако искате да си закупите нещо с отстъпка, то днес е последният ден, в който може да го направите, а използвайки промокода PACTAWW може да го закупите с допълнителни 3% отстъпка. А сега, нека изпразним този пясък, за да налеем малко вода. Ето, така. Сега трябва ми бързо вода. Ще се опитам, както казах, да пресъздам Хаваите. Ще разберете защо. О, не, чакайте, малко обърках. Така. Ето тъй да бъде. Хопаля. Все пак знаете, че идват малки вълнички. Така че нека има малко така течение. Ето тъй. След което директно взимаме килимчета, за да направим кърпи. Ето така, нека бъдат обаче в различен цвят. Ето така, след което ще направим един чадър. Веднага. Хопаля. Той ще бъде обикновен и обикновено мисля, че са в червено или не знам, поне моят любим цвят за чадър е червен. Ето. Така, ще го направя простичък. Няма да махам ръбчетата, защото ще се забавя допълнително. Нека седи тъй. След което на мен ми трябва нещо, което да използвам за дъска. Може би ето това ще бъде най-добре. И сега искам да направя нещо като сърф. Чакайте, ще ми трябва обаче друг цвят. Ето този да речем. Хопаля. Един сърфист да направя. Това може да ми помогне адски много. Така. Стенд ми трябва. Всъщност май по-добре да спална вилиджър или... Добре, да ще бъде вилиджър. Е, точно такъв и се спална, бе. Демит, професион. Чакай. Добре, сменяме му облекото по този начин. Само, че няма някакъв такъв по-открит. Добре, да все тая. Ще го направим, нека бъдеш библиотекар. H. Ще го направим baby. Look at me. Ще направим и един възрастен. Ето така. Гледай и ти към мен. След което набързо можем да направим едно за спасители. Ми стигне време обаче. Стълба. Ето така. Хопаля. Мале. Паникьосък се. Гледай към мен. Бяло флагче ще направим. Ето така,
И вуаля, добре дошли на Хаваите. Първият плаж, който виждам, е някакъв отвратителен. Следва това малко островче, което изглежда сладко. Оха, тук имаме доста добро. Само, че на предното нямаше вода, а тук има и вода. Ето го и моят плаж. Надявам се на хората да им хареса. Оу, що за плаж? Еха, това е уникално. Това обаче, не знам какво е. Преминаваме към нещо като затворен басейн, който обаче не му се е получил, защото е нямало достатъчно време, естествено. Тук имаме обикновена идея като моята, само че мисля, че е по-празна. Отново имаме едно обикновено плащче. Ето това вече е малко по-необикновено и е готино. Какво трябва да бъде това? Някакъв странен остров. Това тук е буквално все направено в Minecraft, разцепено директно. Ето, и следващото е така, само че водата, виждате, стига си точно. Това е много добре направено. И моят хавайски плаж спечели! Уху! Интересно ми е с колко точки бих, нека проверим. Така, оф, чакайте, че сега пък ми изхвърли. 88, т.е. с 79 на второто място, което значи с 9 точки разлика, аз спечеля първото място. Ами хора, надявам се моето плащче да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да стушите лайк бутона. Също така не забравяйте, че тази вечер в 20.00 съм наживо в Twitch. А линк към моят канал там ще може да открите долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!